Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. Сега ще си говорим за изводите от ключови форуми за козметичната индустрия, които се проведоха тези дни във Франция. При нас е Гергана Андреева, изпълнителен директор на Българската национална асоциация етерични масла, парфюмерия и козметика. Добро утро и благодаря, че си при нас. Добро утро и благодаря за поканата. Каква е голямата новина от Франция? Голямата новина от Франция. Те са доста новините от Франция. Най-важната ни задача беше да се срещнем с нашите клиенти. С международните престижни международни компании, които всъщност изкупуват нашите етерични масла и произвеждат така наречените парфюмни композиции, които пък са формулите за най-елитните парфюми. Аз лично имах възможността да се запозная с главния парфюмерист на няколко, не мога да казвам, марки. Принципно в нашата телевизия можете, но ако поради други съображения не искате не, да ги кажете, няма проблем, не ги казвате. Напротив, за мен беше такова удоволствие и чест, че аз просто се чувствах като в филм. С главния парфюмерист на Луи Вутон и на Hermès. И с парфюмеристката на Диор, която е създала Жадор. И това беше просто едно наистина голямо преживяване, защото всъщност това са хората, които... Това са носовете, това са хората, които правят формулите на парфюмите. Те си избираха, те бяха на това, едно от тези мероприятия, на които всъщност се проведоха в Франция, в Грас. За първи път в Грас. Това е Южна Франция, близо до Ница. Всъщност това е района, който е традиционно, нали, за Франция се отглеждат етерични масла, включително и лавандула, лавандин. И реално те избират с кои суровини ще се правят формулите. И тогава вече търговците на компаниите, на парфюмерийните компании, които казах, ни правят заявките към нас. Най-важните носове в парфюмерийната индустрия. Най-важните носове и тези, които ти казват, това ще искам да сложа във формулата. Какво си казахте с тях? Ами, с тях сме говорихме какво е всъщност с парфюмериста на Диор. Я попитах, защо е толкова важно. Аз никога, разбира се, имаме информация, нали, защо е толкова важно да се слага българско розово масло в формулите на най-луксозните парфюми. И всъщност получих от нея един много интересен отговор. А именно, че когато се използва българско розово масло в тази формула, се избягват необходимостта да се слагат много други допълнителни ингредиенти. Реално то е толкова богато, с над 280 компонента. Освен това, помага, понеже базово масло, помага за задържане на аромата и на трайността на парфюма много по-дълго. И те по този начин се съкращават разходи. Тоест, да, то е скъпо, но в същото време избягват необходимостта от слагането на всичко останало. А с парфюмериста на Луи Витон, изключително интересен човек, който имахме възможността да му отдадем сегашна реколта от 23-та, не говоря 24-та, защото кампанията в момента тече. И той каза, много добро качество. Това беше ние просто... Така че това е... Но и разбира се всички наши други клиенти, с които всъщност сега в момента е решаващите срещи, които ни определят какво ще изнесем за тази година, за къде. Много интересно беше, разбира се, срещите с международните европейски асоциации на търговците на етерични масла, Международната асоциация. Срещнахме се, имахме организирани срещи с представители на Европейската комисия, които всъщност взимат решенията за изменения или правят предложенията за изменения на регулаторните режими. Изключително много предизвикателства ни чакат. След малко ще ви попитам за тези срещи с европейските асоциации и така хората, които подготвят измененията в регулацията. Само да завършим обаче темата за клиентите. От думите ви оставам с впечатление, че сте оптимистично по-скоро настроени за българския сектор за тази година. Да, оптимистично сме настроени, защото действително сме произвели едно много високо качествено масло, 23-та година кампания.
което очевидно клиентите ни оценяват. Приемат и стойността му, което всъщност беше на опасение миналата година, защото ние имахме доста високи завишаване на разходите заради всички свързани с това фактори, работна ръка, разбира се, транспорт, логистика, цвета. Ние вече всъщност стремим се все повече да бъдем много по справедливи към своите доставчици, да даваме една достойна цена за розовия цвят на всички по веригата за доставки. Въвеждаме процедури за устойчивост и за така наречения fair trade. Тоест, това, което гарантираме, че всички по веригата получават достойно възнаграждение и са доволни. А за 2024 година какви са очакванията ви? Как тръгва кампанията? Кампанията е към своя край. Изпреварени е действително ни изненада тази година. С около месец по-рано. Първия набран цвят в област Брезово до Пловдив беше на 19 април, което е с около месец по-рано, но факт е, че ние имахме и много топли февруари и март. Растенията съответно съкратиха вегетативния си период и периода им на растеж започна по-рано. Такъв хубав цвят имахме възможността, понеже няколко български компании участваха на изложението Симпар там, което беше и всички пък останали бяха пък като посетители и си правиха срещи. Нямаше колега, аз срещнах почти с целия сектор там, бяхме заедно, които да кажете, толкова хубав цвят не е имало от години. Просто злато, наистина тежък, хубав, пълен с масло, рандеманите са добри, така че очакваме наистина да произведем отново течното злато. Кажете сега, кои бяха големите теми, които обсъдихте с европейските асоциации, с вашите колеги? Големите теми са свързани с изменението на няколко регламента. Регламента CLP, регламента REACH, който касае химическите вещества и смеси, козметичния регламент, който хоризонтално засяга съответно етеричните масла, включвайки в себе си така наречените натурални ароматични продукти. Има предложение от страна на Европейската комисия за в един член 15.2, който ни обърнаха особено внимание, че сега те първа предстои отново битка. Спомнете си много добре миналата година, как успяхме, нали, благодарение на всички нива, на държавно ниво, национално компетентни органи, евродепутати, да извадиме от CLP регламента включването на МОКС, нали, като класифициране в CLP. Каква е новата битка? Но новата битка е рестрикция за включване на натурални ароматични продукти, които са в категория 1 от регламента CLP, с концентрация по-голяма от 0,1 в крайни козметични продукти. Дайте няколко примера да го обясним на зрителите. Ще го кажа така. Има усещането не само в нас и в нашите партньори, нали, в европейските браншови организации, бизнес организации, че като че ли комисията се опитва по непряк начин, не успя, по заобиколен начин в някаква степен да рестриктира естествените продукти, етеричните масла, чрез козметичния регламент, защото той пряко не касае, нали? Но чрез влагането им като суровини, ако ти рестриктираш и ограничиш концентрацията на едно етерично масло, ти реално погледнато му позволиш единствено 0,1 влагане в формулата, елиминираш до голяма степен активността, защото етеричното масло е активна съставка. И ползите от него в формулата на крайния продукт трябва да бъде в по-голяма концентрация, за да даде то добавената стойност на продукта. Каква е вероятността да бъдат приети тези изменения? Битката ще е сериозна. Не, това е предложение. Това е ревизия на регламента. Обединяваме с всички Европейската федерация, ИФРА, Международната федерация, Козметичната асоциация, Козметик Юров. Просто сме като един юмрук заедно и ще... Имаме срещи с компетентните органи, имаме срещи с всичките страни членки, но ще направим всичко възможно да елиминираме тази опасност. А откъде идва все пак това предложение? От кои държави? Кои са активните? Аз го споменах това и в миналата година, когато говорихме, нали, за изменението на регламента CLP. Пак ли е същата битка? Същата битка. Химията срещу синтетиката, срещу естествеността. В смисъл химията срещу етеричните масла. Северните държави срещу южните държави. Съжалявам, че го казвам. Аз
Опитвам се да бъда дипломатична. Трудно ми е, защото виждам, че въпреки привидното на повърхността, как да го кажа, леко лицемерие от страна на, нали, на всички страни членки, че всичко се случва в името на общия обединен единен европейски пазар. Истината е, че има лобита, има интереси и в самия съюз си има течения. Едните искат едно, другите искат друго, надделяват едните интереси за сметка на другите. И да, определено това ще е битка на... Да. А не трябва ли да изчакаме все пак и изборите за Европейски парламент и сформирането на Европейската комисия, да видим какво ще бъде разположението на силите от там, дали ще се настоява за тези изменения? Благодаря ви за този въпрос, защото действително залагаме много на новия състав на след 9 юни и се надяваме крайните зелени и социалистите, радикалните социалисти, тези, които всъщност реално защитават тези искания, да бъдат малко по-ограничен състав и да има повече баланс, да има повече умерени хора, които мислят рационално, които стъпват на решенията, за да имат едни предложения, стъпват на решения, които са основани, научно обосновани и имат някаква цел действително, а не просто защитаване на определени лобита. Благодаря ви много за това участие и успех в поредната битка. Благодаря ви. Ще ви държим в течение. Гергана Андреева, изпълнителен директор на Българската национална асоциация етерични масла, парфюмерия и козметика.